Поръчка, човече. Айде, тук ти можеш да примотите, човече. Дай ми Искаш елка, ама има само бира. Аре бе. Откъде там на масата. Карл Бек, моля. Внимайте ме чупи чаш. Хубава промоция на газирана бира. Чакай сега му правя. Дай ми 8 Карлсберг. 8 Карл Бек да ти поръчват, моля, наведнъж. Айде, който иска топка да пие бира. Не мога да повярвам. Карл Бек, човече. Газирана бира. Не мога да повярвам, 8 Карл Бек, който ти поръча нещо больно за топка. Някой ще спечели бе. Ма може да спечели кирка. Дай ми от тебе. Даже не ми ги отваря. Знаеш какво? Дай ми 4 дори и ще питам нещо да стали шо Айде на пилота да карат Берга още нещо силно. Постоянно те викат. Шефът те вика на